скок. Най-важно е опашката да бъде здрава, затова проверяваме. Стабилна е. След това хваща се косата, завива се, след това се увива като охлювче около ластика. Така. Дори да стърчи, това не трябва да ви притеснява. Защото с фуркети всичко се оправя. А с мрежичка още по-добре. Имаме ли мрежичка? Не. Значи урокът ще е още по-полезен. Двете кръчета на фуркетата се хващат отгоре. Вижте как излизат. След това влизат в косичката и се мушкат под ластик. Още един фуркет. Прави се на няколко места. Ето, тук ще хванем. Хваща се отгоре. Излиза. Влиза в косичката и влиза под ластика. Още един фуркет искам. Мерси. Така. Отгоре. Излиза. Така. И още един. По същия начин. Така. Сега вече кока е стабилен. Ако има и мрежичка, съвсем няма да стърчат косички, но така ето, погледнете, харесва ли? Да. Така. Не забравяме, че понеже нашия модел ще танцува